Здравейте! От 20 години съм охранителен уред. За първи път усетих тази дарба, че мога да бъда охранител, когато завърших 12-ти клас и видях едно момченце от втори клас как го тормозят неговите съученици. И аз реших да му бъда охранител. И взех една кама и всеки път, когато някой искаше да тормози момченцето, аз вадех камата и го нарязвах по лицето, по ръцете, където падне. И те хората се чудеха какво да правят, плашеха си и бягаха. И така 4 години го охранявах това момче и никой повече не го закачаше. Вярно, то заболя. После реших да охранявам супермаркет. В началото биех хората, които приближаваха супермаркета. След това обаче се нанесах при една възрастна жена и оттам ги стрелях с въздушна пушка и ходех в магазина, нали, да си искам парите, обаче те не ми ги даваха и се отказах от тази работа. Подпалих магазина, защото ме ядосаха тогава. После съм опитвал какво не охранявал съм, примерно звезди, като идват в България, да кажа някой филмов актьор, съм го охранявал. Той не е подозирал, че го охранявам, но аз съм го охранявал по всякакви начини. Бил съм хора, които предполагателно биха могли да го наранят. Бил съм охранител на басейн, чистил съм го много прилежно и басейна винаги беше абсолютно чист, защото никой не влизаше в него, защото аз го охранявах. И така го поддържах чист. Сега искат да ме заменят с машина, която е имала невероятна памет. И аз имам невероятна памет. Спомням си всичко, всякакви исторически събития. Например, 1832 година в Прага английският учен Жильо Кюри измисля крушката и за първи път я завърта на фасонка, която е измислена от друг учен. Всичко, което съм преживял в моя живот, мога да го помня в детайли. Например, 01.04, което е 1 април, точка 2014 година, 13, което е 1, 2 точки, 00, което е часа, 52 секунди, и 3, и 4, и 5, нали, това си върви. Стотните не мога да ги кажа, защото много бързо вървят. Са се случвали много интересни неща с мен. Най-вероятно съм обядвал по това време. Машина, която прави catching algorithms tuned for right intensive low bitrate high stream count applications that are typical of surveillance applications. Какво означава? Нищо. Драсканици на някакъв непознат език. Сега искат да ме заменят с машина, която била съвместима с 3D камери. Аз съм бил съвместим с невероятно количество хора и какво ли още не. Най-малкото съм бил съвместим до преди 3 години с майка ми и баща ми, които, нали, ме гледаха, даваха ми пари, така, грижаха се за мен, готвеха ми, защото нямаше кой. Бил съм съвместим с най-различни шефове на някакви офиси, нали, за кратко, защото обикновено, нали, съм напускал по тяхно желание. Бил съм съвместим и с една жена преди вече може би 15 на години, бях съвместим с нея и беше много хубаво, но така тя си отиде и само остана от нея една лъжица, която си пазя в кухнята на мама и татко. Искат да ме заменят с машина, която издържа на високи градуси. Машината може ли да прави това?
Машина, която е имала изключително нисък разход на енергия. Аз не изразходвам никаква енергия, ям просо. Може ли една машина да изкрещи на някой: ей, инвалиде, я да върнеш лютеницата на рафта, ще си я разглеждаш след като си я купиш, тапанар такъв. Може ли? И ако продължи да пипа, за да гледа срока на годност, да го хванеш и да го прибиеш, може ли машина да направи това нещо? Не може. Може ли машина след края на работния ден да седне, да изпие една ракийка с тебе, да си каже на здраве, бъди здрав? Нито бие, нито пие, нито патки пасе. Що е то? Машина. Заменихме с машина. Машина, която има 3-годишна световна гаранция. На мен лекарите ми бяха дали 4 години, преди 3 години и малко. Защо никой не ме използва през това време? Ще да му служа вярно. Можеше да бъда охранител на завод. Да вдишвам дима от комините и да тичам пред пещите чисто гол, с рало в ръка и да удрям. Защо? WD Purple Surveillance Storage. When every second counts, we save them all. Нали? Нищо от това няма да се излъчи.